Сега ще говоря малко по-силно. Така, чувате ли ме, хейтърчета? Падаме там, където обикновено, защото там най-добре се справям. Там доста хубави неща се откриват, обаче миналата игра, която играх, точно в честа паднах и ми спаднаха импулсчета. Та сега май ще ми го вземат. Не, не, yes, yes. А така, дай, дай, дай. Първи ми кил за тази игра. Изи пизи. Добре, доста добри неща. Добре, че губих. Ха, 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 ха. Доста, доста голям нуб. Или той е нуб. Да. Или аз съм прав. Пак. Да. Тук. Ага, ето там. Така, така. Така. Добре. Така. Ами всъщност ще е добре, ако направя така. Така. Така и така. Сега малко да се подредя. Това идва тук, това идва тук, това идва тук. И това идва така, така. Е така, перфектно. Едно яко кюче. Аз сега искам и една помпичка. Шотгън. Чакай, това е шотгън, нали? Чакай да проверя. Това е... така... снайпер. Вече не става. Трябва да убивам, но... както виждате, доста добре. За сега съм ултра добре. Аз отивам към този Танос, да видя как ще се справя. А, ето и е тази смрад. Да се изпия само за секунда сироп против кашлица. Те докато го дехидратират. Аз ще се екипирам. Оу, оу, оу. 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 А, не. Оу, добре. Добре. Аз си тръгвам. Не идвай към мен. Имам време да се отдръпна. Сега газ, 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 докато той не ме е видял от изрода. Така. Така да видим къде ще е зоната, да чуваме на там. Добре, ние сме в зоната. Така че добре, и да си тръгнем, защото може да изям няколко шамара. Тежковица. Но имам един кил с яката граната, която се лепи. Тя е... я чакай, тук май видях нещо синьо. Помпа, помпа, yes! Ами... малко е тъпо да си зарязвам щита, но всъщност не е. Е така ще направя. Сега... така... така, перфект. Аз на къде отивах? Аз ще си го отбележа. Не знам, що стрелях. Там виждам jump pad или нещо епик, че... най-вече може да е jump pad, така като гледам... да, jump pad е мой. Да. Мисля. Да, не, не знам. Не, някакво оръжие. Де да знам. Сега ще го оръжие, но не знам какво. Снайпер. Това е добро снайперче. Добро като полезно. А,
Те тръгнаха да го бият. О, о, май ще имаме нов Танос. Май ще имаме нов Танос. Той е извън мапа. Да видим дали там има нещо. Някакво животно. Ми 35-то място за сега се справям доста добре. И за какво трябваше да влизам? Оп, тук има нещо. Се трябва да има някакви останки, дето не му трябват. Добре, но поне имам 1 кило. Това е важното. Поне имам 1 кило, ето 3 от 10. Не, че е нещо повече, ма 3 от 10. Все пак, аплодисменти за мен. И най-лесно мога да се взема чантата, като вдигна левел, като ми остават още 500 XP. Но мога да се взема от някоя мисия, това 500 XP. Така че, горето, шансовете са еднакви, но това там е за мен идиот, чуваш ли? Чули бе? Не, идиот, нещастен проклетник. Умри, умри, умри. А така, а така. Не бе, що се ограждам? Аре, да те видим, а? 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 Е, не ми стигна времето. А, така... На същото място падаме и се надяваме този път да ни се получи. Така, ми не, няма да падам там. Само да видя, добре, в замъка сме. Ето там падам, където виждате, където гледам аз, гледайте и вие. Там винаги си падам. Може след това, като стигна до е там, после да отида е там, в кратера. Важно е да стигна бързо до там. Май ще има, май някой ще ми го вземе. Не? Да. Добре, взеха ми го, но няма страшно. Така. И епикче. Бати яко тука. Пие си сиропа. Пак. 4. Изпивам си. И сега пренареждам нещата. Може да презареди, ако имам нещо за презареждане. Мисля, че сега съм достатъчно добре подготвен, за да взема поне половината кръв на ония изрод, нещастен, дето в момента го бият и той убива. И гордо, това беше от мен. Аз съм Бошката GX. Е, това е първа част. Очаквайте продължение. Аз съм Бошката GX. Чао!